Изключителен подарък от британския художник Дейвид Хокни получи Националния център за изкуство и култура Жорж Помпиду в Париж. Огромният шедьовър на Хокни, пристигането на пролета в Уолтгейт, източен Йоркшир, вече краси галерията на Културният институт. Картината е възложена на художника от Кралската академия на изкуствата в Лондон през 2007 година, но той я завършва едва през 2011 с аргумента, че е трябвало да наблюдава и 4-те годишни сезона. Пролета ме вълнува истински, тъй като съм живял 25 години в Калифорния, където няма много пролет. Там климатът е тропически, затова винаги съм изпитвал възбуда да наблюдавам идването на пролета. През последните години художникът губи слуха си, но сякаш зрението му се изостря. Новите му картини са с изкривена перспектива. Хокни твърди, че работи върху платна с обратна перспектива. Ако загубиш едно сетиво, останалите стават по-чувствителни. Чувствам, че сега, като губя слуха си, мога да видя по-ясно и чисто пространството около себе си. Когато човек губи зрението си, той се ориентира по звуците, затова развива по-силен слух. Пейзажите от Йоркшир са вдъхновени от английската провинция и промяната на климата, от по-горещ към умерен. Творчеството на 80-годишния Дейвид Хокни обхваща повече от 60 години. Той печели слава и популярност със серията «Плувни басейни», изобразяващи живота в слънчева Калифорния.